живеела прелесна млада принцеса на име Снежанка. Нейната мастаха царица била коварна и надмеяна. Тя мразила всички, които й съперничили по красота и гледала своята доведена дъщеря с зли и завистливи очи. Царицата имала магически сили и притежавала вълшебно огледало, което можело да говори. Всеки ден да ставала пред него и го питала. Огледалце, я кажи, огледалце моя, не лъжи. Видя ли не иде по света, друга с моята красота. И всеки път вълшебното огледало неизменно отвръщал. Ти кралица на света, първа си по красота. Злата кралица била безкрайно доволна, но години минавали, Снежанка растяла и от ден на ден стала все по-красива. И ето, че един ден се случило нещо неочаквано. Сутринта кралицата, както винаги, останала при огледалото и както винаги го питала. Огледалце, я кажи! Огледалце моя, не лъжи! Видя ли не иде по света, друга с моята красота? Но този път вълшебното огледало отговорил. Ти, кралице, си дарена на извънменна красота, но Снежанка е за мене най-красива на света. Като чула това, кралицата почервеняла от гняв. Царицата заповядала да повикат овеца. Заведи Снежанка навътре в гората, казала тя. Мой верен овец я уби. Мъжът умолява царицата да прояви милост, но тя била непреклонена. Ловецът отвел Снежанка в най-тъмната и късата гора, но разбрава, че ръце не му дава да изпълни златна воля на кралицата. Бягай далече, дете мое! Заръчал той на момичето и си тръгнал. Снежанка попаднала на една чудна къщичка. Къщичката на 7-те братчета Джуджета. Насукала Снежанка на вратата, но никой не отварял, защото Джуджетата били на работа. Влязло му детето в къщичката и тъй като било много уморено, заспало му леглото. Но вечерта джуджетата се прибрали, много се изненадали от спящото момиченце. На сутринта, като се събудила Снежанка, много се оплашила. Джуджетата обаче били мили с нея. Успокоила се, запознали се и тя им разказала каквото им се случило. Всеки ден те излизали на работа в планината, а тя оставала сама у дома. Твоята мащеха скоро ще те открие къде си, не пуска и никого вкъщи, предупреждавали я винаги те. Кралицата вярвала, че Снежанка е мъртва и била много доволна. Скоро отново застигнала пред вълшебното огледало и го попитала. Огледалце, я кажи, огледалце мое, не лъжи. Видя ли не иде по света друга с моята красота? За нейно ужас огледалцето отвърнало. Ти, кралице, си дарена с неземна красота, но най-красива е Снежанка, дето я се девете джуджета. Край едно малко селце живеел беден стар мелничар. Освен мелницата, той имал 3 синове. Едно куцумагаре и един котарак, който се славял като голям ловец на мишки. Когато мелничарът съвсем устарял и не можел повече да работи, повикал синовете си и им казал:
Оставям на вас всичко, което имам, деца мои, на най-големият дал мелницата, на средния магарето, а на най-малкият котарака. Ще работите, ще живеете почтено и ще си изкарате прехраната с честен труд. Думите на бащата били мъдри, а синовете му не се плашили от работата и затова не спорили волята на баща си. Двамата по-големи братя продължили да работят на мелницата. Единият мелял брашното от сутрин до вечер, а другият му помагал, като пренасял скутото магаре чувалите си за зърно. Синовете мелили брашното, магарето донасял житото и отнасял брашното. А котарака ловял мишките. Воденичарът умрял и тримата му синове си поделили наследството. Големия взел воденицата, средният получил магарето, а на малкия си паднал котарака. За него не останало нищо друго. Натъжил се той и си мисля, на мен се падна най-лошия дял. Котаракът обаче бил много умен и поискал от малкия син да му поръчи един чифт хубави чизми. Отишъл в гората, хванал един заек и го отнесъл на царя, като подарък казал му: това е дар за ваше величество от моя господар Маркис, Йо Карабър. Това било името, което котаракът измислил, за да представи най-малкия мелничарски син като благороден. Краля се е зарадвал много и от този ден нататък котаракът редовно носил по една торба ябедите или зайчета, ловини в колите. Метнал торбата на ръб и се оправил към царския дворец. Като стигнал до двореца, един от стражата му извикал: стой, накъде си тръгнал? Пред царя, отвърнал направо котаракът. Да не си полудял, как така котаракът ще отива при царя? После го рекал другия: царят често скучал, може би котаракът ще го расти. Котаракът ще го въздри със своето мъркане. Вълкът измършал бял от мраз, решил да хване за обяд. Момиченцето пременено наметна шапчица червена. Момиченцето пременено наметна шапчица червена. Имало едно време едно момиченце. То било много хубаво и добричко. Като всички деца, момиченцето било много любопитно, задавало много въпроси. Защо свети слънцето, къде отива вечер, защо има ден и нощ, колко е високо небето, откъде са появили звездите, защо дървета са зелени, а езерото синьо. Въпросите няма ли край, но майката на момиченцето била търпелива и колкото и да била заета, намирала време да отговори на всички. Бабата на момиченцето била много любовна към него и винаги му се радвала. Момиченцето също много обичала майка си и баба си. Един ден нейната майка изпекала питки и река: иди да видиш как е баба ти. Казаха ми, че била болна. Неси една питка и това малко плененце с масло. Червената шапчица веднага поела към дома на баба си, която живеела в другото село. Ала когато минавала през гората, срещнала кумчо Вълчо. Той имал голямо желание да изпуска веднага, но се побоял от дърварите, които били в това време на гората. Питал я къде отива. Скоро след това забравила обещанието, което дава на майка си и се наслаждавала на прекрасния слънчев ден. Не забелязала в тъмната сянка пред нея. Това бил вълкът. Къде си се заплатила рано-рано? По-носиш тази кошица, питал вълкът. Отивам в къщата на баба си, за да й занеса познак и лекарства. Тя е болна, това ще й помогне да се възстанови. Нейната къща е в другия край на гората, говорила червената шапчица. Малко дотрехло момиченце е добра капка. Сигурно е по-вкусна от старицата, рекал си вълкът, но трябва да бъда много хитър, да излапам и двете. Искаш ли да видим кой ще стигне пръв до нейната къщичка? Предложил коварния вълк. Аз ще тръгна тази пътечка, а ти тръгни по другата.
Вълкът посочил на червената шапчица една заобиколна пътечка. И когато доверчивото момиченце тръгнало по нея и се скрил от погледа му, той хукнал със всички сили по пряката пътечка. Вълкът тичал бързо и съвсем скоро стигнал пред къщичката на бабата. Застанал пред нея, пред вратата и почукал. Кой е обадила се бабата? Твоята внучка, червената шапчица, казал вълкът с преправен глас, нося чепитка с масло. Бабата извикала от леглото, натисни дръжката, резето само ще се вдигне.